Здравейте, май месец и е време да разредим гроздовете на лозите. Тук има на всеки литораст по 3 грозда. Затова махаме третия, най-далечния. Някои хора махат и два, за да им остане един грозд с много хубави зърна. Но аз махам само единия и оставям два. Тук пак са 3. Тази лоза е силна. От всяка пъпка излиза по един литораст. Даже тук излизат по 2 литораста от пъпка. Тук пак са 2 литораста. Тук пак махаме третия грозд, за да останат 2 с хубави зърна и по-едри, за да може да ги изхрани лозата. Тук пак махаме третия. Ползваме такава ножичка шивашка, клъска се нарича. Много е удобна за такива дейности. Тази също е много развита. Има по 2 литораста от пъпка. От всяка пъпка ми излизат по много гроздове. Тези трите лози са много развити. Няма нищо измръзнало. Тук няма завет, така че не знам какво ги спаси от големия студ. Може би защото има трева. А сега ще ви покажа как са смити лозите. Всичко е измръзнало. Тук, където би трябвало да има килим от зеленина, няма нищо. Има цели измръзнали асми, лози. Някой, който разбира, ако може да ми каже какъв сорт са тези трите лози, ще му бъда благодарен. Ще се сея такива, за да има хубав добив. И така.